Не по вода, по мляко започна мандатът на служебния министър на земеделието Христо Бозуков. Десетки фермери, отглеждащи овце и кози, протестираха пред ведомството заради наредба, която според тях е несправедлива. Документът на практика още не е влязъл в сила, тъй като на 28 януари е изтекло общественото обсъждане по него. Животновъдите са недоволни, че ще трябва да доказват определени количества мляко, които са продали на мандри за преработка. Производителите твърдят, че у нас в момента се отглеждат 1 350 000 овце, а се получават субсидии за 300 000. Странно, защо тези, които произвеждат месо, не трябва да доказват продукция. Те трябва да доказват само приплоди, което е абсолютна недомислица от всяка гледна точка. Тоест, вие трябва да давате фактура. Обаче следното нещо, за да давате ви фактура, единствения вариант е да продавате на мандри. Защото има друга наредба, която забранява фермерите да произвеждат сирене, да произвеждат млеко и да го продават там, където е пазара. Ние не съблюдаваме първи, втори работен ден на някого. Служебният министър на земеделието Христо Бозуков разкритикува показните действия на протестиращите фермери. Иначе той обяви, че е запознат с исканията на животновъдите и ще вземе мерки за коригиране на изискванията в наредба 3. Вие разговаряхте ли предварително с мене? Не сме разговаряли тогава. Защо излизаме тогава да правим шоу? Хора, това е шоу наистина. Тези хора ни говорим от месеци. Добре, с тези хора вие не протестирахте срещу тези хора. Тези хора ги няма. Искам да разбират всички колеги, че с натиск няма да стане. Само с конструктивни разговори и убеждаване. Готов съм не на отстъпки, а на възстановяване на реалното, на реалните искания. Тоест трябва да се преразгледа наредбата. Ще ги преразгледаме, да. Петима представители на протестиращите се срещнаха с министъра. Очаква се до дни да бъдат променени критериите за директните плащания за животновъдите, отглеждащи овце и кози за мляко.